Жичев в загуба в общо взето матч без никакво значение. Коментара? Коментара за матча. Получи се много добър матч според мен. И двата отбора така създаваха положение на едната врата, на другата. Нали? И просто отбора на Литех си вкара едно от положението, което имаш, и ние не можахме и така загубихме матча, но като цяло съм доволен от момчета от самата игра. Възможно ли е в края на сезона вече да има отпускане предвид факта, че изпълнихте целта си утвърждаване в професионалния футбол? Чак отпускане, не вярвам, но не искаха момчета така да се победят последния матч домакински играем тук на собствен терен, но може и това да се оказва някакво желание, няма така голяма мотивация, но мисля, че добре се представих днескашния матч, нали? Просто не липсваш да вкараме гол и затова загубихме матча. И за матч до края, очакванията ви от него, как ще приключите сезон? Последния матч трябва с Горна Раховица, издаваме се за победа, пък вече каквото стане, нали? Не винаги се побеждава, се постараме да победим.